Имаме няколко приоритетни стълба, като на първо място съм поставил свързаност. Защото без свързаност и достъпност ние няма как да имаме туризъм. Няма как да развиваме устойчив туризъм, ако нямаме едно лице и една инфраструктура, която да доведе туристите. За суперструктурата няма да говоря, това е термин от туризма, което означава инфраструктурата в курортите, там също можем много дълга тема. Подкрепа на чартерни линии чрез реклама и съвместни програми. Много остър въпрос, особено за Бургаския регион. Тази година загубихме около 80 000 немски туриста заради отказа на няколко авиокомпании да ги превозят. Повече полети значи повече туристи значи повече пари в местната икономика. Идеята на прогресивна България е точно това. Ние да имаме един фонд, който да се занимава с рекламна активност, защото не можем да правим друго. Нали? Нямаме възможност, както Турция, директно да субсидираме седалки, но можем да рекламираме с уговорката, че това ще помогне с запълнимостта на седалките в големите авиопревозвачи и нискобюджетните авиолинии. След свързаността, след достъпността, т.е. как ние можем да привлечем тези туристи и те как могат да влязат в България. Ключово е. Огромен проблем е скоростта на издаване визи и загубата на туристи поради бавните визови процедури. Това касае вас като работодатели, най-малкото всеки един от вас очаква и чуждестранни работници от чужбина и нашите изчисления са, че ако направим чартерната програма с подкрепа към седалките, ако успеем да рекламираме правилно и имаме подкрепа на големите туроператори и с събития, каквито се правят, тип Перлебе, България и така нататък, ние ще можем да повишим приноса на туризма към БВП с 1% в рамките на година, година и половина. Ние разработваме един модел, нов модел, една нова система, интегрирана система, която се казва система за интегриран граждански мониторинг и контрол. И всички обществени поръчки, тук визирам дори обществените поръчки за реклама в туризма, защото ние не знаем точно как се случва това нещо и как изтичат нашите публични средства. За да бъде всичко прозрачно, ние създаваме една дигитална система. Тази дигитална система, тя е доста всеобхватна и тя обхваща всички регистри, всички институции, включително и туризма, и на която се възлагат развиват се обществените поръчки на базата на алгоритми и изкуствен интелект. И така, ако има нещо нередно, светва червеното флагче. Така че ние трябва да се възползваме от тази система. Тя е изключително полезна. Всъщност сега виждаме и тази геополитическа обстановка, тя е изключително пагубна за туризма, но ако имахме една силна стратегия, една единна стратегия за мащабна реклама на нашия туристически продукт, може би ние можеше да се възползваме от тази геополитическа обстановка и да привлечем повече туристи. Това, което аз имам силно желание да бъде подобрено, е именно международната реклама, тъй като считам, че с подобряване на международната реклама това ще засили туризма. Смятам, че трябва да се поработи за целогодишни полети към Бургас и от Бургас, защото Бургаския регион не е. Можем да допринесем и освен летния туризъм, извън летния туризъм, можем да допринесем доста и за културния туризъм в България. Така че в тази посока, ако тръгне да се работи, да се отвори летище целогодишно като полети, мисля, че доста сериозно ще подпомогнем местния туристически сектор. Бургаска област е известна като основен поминък туризма. Трябва да се наблегне много сериозно върху свързаността и ние да създадем едни по-добри благоприятни условия за хората, които създават туристически продукт.